Are you talking to your brother? Do you show him how to drink from a sippy? Yeah. Now, don't pick your nose. Днеска е 5 март и аз съм вкъщи с Александър и Кристофър. Александър и так му обясняваше на неговия брат как да пие от такава чашка. Hey, Alexander. Hey! What are you watching on TV? Jojo. You're watching JoJo? Well, go watch it or Mommy will turn it off. There's a baby. Yeah, that's the baby. Go watch JoJo. Okay? И ето го Кристофър. Кажи здрасти. Кажи здрасти. Christopher. Christopher. Uh-oh. Christopher. И ето го Александър. Кажи здрасти. Александър. Александър. Здрасти. Кажи здрасти, Боги. Нали знаеш, че това не е учтиво? Ще викна мечките. Ще викна мечките. И така. Аз се надявам ти да не се учиш от твоя брат на такива оплашки. И това е за сега от нас. Чао, чао. Биби. Да, това е твоя брат. Как се казва твоя брат? Ти биби. Да, това е бебето.